И здравейте хора, добре дошли в поредното видео в моя канал, където днес ще играем игра, която сме играли доста пъти в канала, именно Забий наденичка на вилицата. Ето го сегашния левел, хора. Опа, минаваме. Айде да се забиеме в наденичката. Ой, бомба! Някакво уредие! Още някакво уредие! Не искам. Къде си искам? Ето ме. Опа, взимаме парите и... Майко! Бях доста близък да го мина. Не е гадно. Това е малко по-сложно, ама въпреки това. Някакви сини бутони ще отключим скоро. Спешъл левел! Окей, тук има баскетбол. Мисля, че съм не съм. Това хич не беше спешъл левел. Окей, хора. Не. Yes. Взимай пари. Забождай се в вилицата. Айде. Искам да вия 108 пари бокс. Какъв е този син бутон? Добре, примерно ако има някакви стени с сините бутони, можем да ги въртиме тия стени. Добре, окей. Ето хора, примерно като натиснем този бутон, това се мърда. Като цъкнем синия бутон още веднъж, то пада. Ето. Окей, тук няма опасности. Не. Айде! My God. Как не се забих? Ехо! Не! Защо отново? Добре, айде! Yes! Къде съм аз? Special level, окей. Чакайте, че това ме замеря. Какво искаш? Това беше като Не! Майко! Това беше пранк, вале. Бързо през портала. Майко, взех всичките пари и минах. Сега сме на 167 лева. Мага, бях много близко. Чакай, искам да взема тази паричка.
Не, гадост. Не, стига да е. Давай. Оу. О, май гад. Много сложно. Сега отключваме тия кутийки. Както знаете, вие когато сега ми се отключи това 75, 25 долара. Не е лошо. 845 пари. Вижте, бе. Не е гадост. Еко, това е все движение. Не е гадост. Не! То е... О, мага! Бях много близко. Сега имаме... челендж 2. Това ми дава пари. О, мага. Трябва да пукам всички пупита и всеки пукам пупи ми дава 5 пари. О, мага, аз ще забогатея. Не, колко дава? Има някой. Опа, чакаме ножа се накне и goodbye. Бата, това е ясно, да. Ей, грична се някой. Окей, баш съм тук. Бягай се. Попуснаха на това, Лъдия за бомби. Това вече е прекалено. Не, лъдия за бомби. Стига, това вече е прекалено трудно. Виждаме, че скоро ще отключим лъдия, който изкарва баскетболни бомби. Нали ги знаете? Това е прекалено. Ау! От този левел го бяха рекламирани на една реклама. Surprise box? Не, не. Това просто си е. Стига, бе! Престани, бе! Не можеш да ме следиш. Бате! Това е трудно. Я пробвам тук. Искаш да ме ставиш с ставите? Не искам това на отселва, защото... Окей, сега пак трябва да бида от тук и... О, мага, не оцели никога не ставаше достижение. Това се налагаше на то. Surprise box. Не, гадост. Не, това е много сложно. Ако това не оцели, умирам.
Буквално! Да, добре, аз тук съм сейф зона. Yes, сейф зона. Опа, махни се. Добре, тук поне има сейф зони. О, може, ако има тук верно. Да, няма. Ключката и се махне. О, мага, това е сложно. Change. Това май е change. Да, знаех се. Аз се забрах в машината. Не трябва да сееш. Не искам. Мазете, не искам. Айде, yes! Challenge complete. О, не. Но то тук е сейф зона, буквално. Цялото място, където аз трябва да мина е сейф зона. Просто трябва да скачам по време. Опа, да ще го направя. Опа. Не. Добре, хора, yes! Аз това пак искаме стрес бомби. Тери. Това е малко сложно. Не. Разкрой се. Само да бъде. Спешъл левел. Идва спешъл левел. Специалния левел. С други думи. Аз не видях това нощче, бе. Нито пък тая бомба, бе. Yes! Ние спешъл левела. Как да се забия в теб? Yes, окей. Минаваме този спешъл левел, хора, и мисля приключваме видеото след като минаме този спешъл левел. О, мага. Тупо шло. Така, хора, купуваме си скин, както винаги. Тук имаме всички скинове, тук имам всички скинове. Тук скиновете са скъпи, бате. Буквално иска една шапка за 1000. Тук са само за реклама. Тук са още по-скъпи. Явно ще вземем този скин. Чакайте да си върна стария скин, който си ме кефеше. С клонката. Минаваме един последен левел за скинове. И не. Хора! Добре, това ще бъде видеото за днеска. Абонирайте се за канала, паснете лайк бутона и от мен чао!